Боби, дай газ. Това е Боян. Не той. Той си съкрати пътя. Няма да казвам Боян откъде мина. Нищо и там има път. Да. Той пробва всички. Давай, давай. Такива специалисти не ми трябва. Има хора, ама те не могат да не знаят какво да правят. И Боян пое водачество. Там. Боянски. Стават само за копане.